Тъкмо свършиха нашите зум упражнения, около половин час. Ето, моя отбор работи тук, тия, които са останали, а тия, които са в зум, няма как да ги видите. Те са си по домовете. Работи отбора. Ето, тук сме на едно прекрасно място, както казах вчера. Акациите цъфтят. Сливите напредват. Нали, знаете, че не трябва да забравяте по една, две или три на ден. А ние малко сме се поизпотили. Ама малко да ви мотивирам още. Ето, така, леко ще обърна камерата тук. Та лесните неща няма как да ни свършат работа. Трябва да сме винаги на ръба. И всичко да раздвижим. И тялото да разтеглим в предна посока. Да го разтеглим в обратна посока на прага на допустимата болка. Трябва да сме победители, иначе ставаме все по-големи жертви. Искаме да ни е все по-леко и виждате как приключва земния път на всеки. Имаме много такива примери. Значи да разтегнем отвътре. Мисля, че в момент така ще се вида по-добре, защото тук в тревата няма как. Ето така. Така работа става. Значи да разтеглим отвътре, от долната страна, от предната страна, да отида по-назад. Така се виждам. Кой колкото може. Може задния крак да е на коляно, може да е изпънат. Нали, преминавате към мъжки, леко напред, леко назад, докато стигнете додолу. Постепенно, никой не трябва да бърза и не се готвим за Олимпиада, но важното е да има постоянство. Малко по малко, а това го знаете, че нищо външно не може да замени упражненията. Упражненията могат да създадат един прекрасен баланс и хармония между дух, душа и тяло. Нищо не е отделно. Духът да е отделен и да работим за духа. Душата да е отделна и да работим за душата. Това не е вярно и който ви казва това, просто го поздравете. Всичко е заедно. Изпитанията на тялото създават опитности на душата. И ако ги правим балансирано и с любов и от сърце, това е най-доброто нещо. Или пък, виждате, хората все повече седат, медитират, дишат. Става ли човечеството по-добре? Не. Значи идеята е в баланса. Активираме дишането с движението. Това се нарича кардио, познато е. Всичко това е естествен процес. Няма смисъл да си губим времето и да мислим, че правим нещо. Значи трябва винаги как стига до божествената сфера Исус? Стига с страдания, няма как. И трябва да творим. И колкото по-добре и все по-добре може да бъдем, даже и най-добре до края на земния ни път. Така че аз мисля, че това е от мен. Достатъчно съм ви показвал. Вчера също ви показах, че трябва да раздвижим много пръстите. Много. Да побягаме. Ето, всички птици поизбягаха малко, като ме видяха, че бягам, ама нищо. Да потупате където има нужда, да разтеглите, да раздвижите тъканите, това, което ви показах вчера. И това е положението. Ден след ден, малко по малко, все по-добре. Когато се прави активна гъвкавост, това трябва да се внимава. Да речем, ако повдигаме краката. По-леко, по-внимателно, тогава може да има контузия. Така че при нашите пасивни гъвкавости няма контузия. Ето тая сутрин не направихме това раздвижване с краката и сега ще го направя малко, така и пред вас. Добре. Хубаво. Това е от мен. И клекнали, и малко патешко ходене. Вчера ви показах и на колене. Така че тук всичко трябва да е наред. Основата трябва да е в супер състояние. Айде, да не ставам утекчителен. Всичко най-добро на всички. Чао!